Здравейте, приятели! Днес ще говорим за нещо изключително важно, което засяга десетки хиляди български семейства. Ако вие сте работещ пенсионер, имате такъв близък или просто се интересувате от социалната справедливост, то тази информация е критично важна за вас. Правителството е измислило поредната хитринка, която може да ви коства сериозни суми и да ви лиши от заслуженото. Останете до края, за да разберете всичко в детайли и да защитите правата си. Преди да започнем, натиснете бутона "Харесва ми" и се абонирайте за канала, за да не пропускате подобни съществени и навременни новини. Сърцевината на проблема? Нека първо да си припомним как бяха нещата доскоро и какво се промени. В продължение на години работещите пенсионери в България се радваха на една сравнително ясна и прозрачна система. Когато някой достигнеше пенсионна възраст и се пенсионираше, но продължаваше да работи, той натрупваше допълнителен осигурителен стаж и внасяше осигуровки. Имаше едно общо разбиране, че тези допълнителни вноски и стаж ще се отразят на размера на пенсията му. Повечето хора бяха убедени, че пенсията им ще бъде автоматично преизчислявана на определен период, обикновено веднъж годишно или на 2 години, като по този начин тя ще се увеличава не само от общото усъвременяване, което засяга всички пенсионери, но и от натрупаните нови осигуровки. Това беше логично и справедливо. Ако работиш и плащаш, би трябвало да получаваш повече. Ето тук идва голямата подстава на правителството. Под претекст за оптимизация на процесите, намаляване на административната тежест или финансова стабилност на пенсионната система, беше въведена една съществена промяна, която мълчаливо преобръща правилата на играта. Новите разпоредби, заложени в измененията на Кодекса за социално осигуряване, КСО, и подзаконовите нормативни актове към него, гласят, че преизчисляването на пенсията на работещите пенсионери въз основа на новопридобит осигурителен стаж вече не е автоматично. Нещо повече, дори не и задължително ежегодно. За да получите заслуженото увеличение на пенсията си, което проистича от вашите осигуровки след пенсиониране, вие трябва изрично да подадете заявление до Националния осигурителен институт НОИ. Какво означава това на практика? Означава, че хиляди работещи пенсионери, които добросъвестно продължават да трудят и да внасят осигуровки, без да подозират за тази промяна, всъщност губят огромни суми всеки месец. Те губят разликата, която би трябвало да получават, ако пенсията им беше адекватно преизчислена. Това е мълчалива санкция за тяхното трудолюбие и принос към икономиката, която остава скрита под болото на сложната бюрокрация и липсата на ясна комуникация от страна на държавата. Докато неработещите пенсионери получават своите индексации и осъвременявания автоматично, работещите трябва да се борят за всяка стотинка, която им се полага по закон. Детайлен разбор. Какво трябва да знаете? Кой трябва да се притеснява и кой не? На първо място трябва да се притесняват всички работещи пенсионери, които са продължили да се осигуряват след датата на пенсионирането си и до момента не са подавали изрично заявление за преизчисляване на пенсията си. Това включва хора, които работят на пълен работен ден, на непълно работно време, по граждански договори, ако от тях се удържат осигурителни вноски за пенсия. Ако сте пенсионери и работите, дори и само за няколко месеца и не сте предприели никакви стъпки за преизчисляване на пенсията си през последната година или 2, то е почти сигурно, че сте засегнати от тази подстава. Кой не бива да се притеснява толкова много? Ако сте пенсионер, който вече не работи и не внася никакви осигуровки, тогава тази конкретна промяна не ви засяга пряко. Вашата пенсия ще се осъвременява по общия ред, както до сега. Също така, че ако сте работещ пенсионер, но вече сте подавали заявление за преизчисляване на пенсията си през последната година и сте получили увеличение, то най-вероятно вашите права са защитени за момента. Но бъдете на штрек, защото правилата могат да се променят отново и отново. Нека да разгледаме няколко конкретни примера, за да стане още по-ясно за какво говорим. Пример 1. Мария, 70 годишна, счетоводител на половин щат. Мария се пенсионира преди 5 години с пенсия от 500 лева. Тъй като се чувства в добро здраве и активна, решава да продължи да работи като счетоводител на половин щат, внасяйки редовно осигуровки. През последните 4 години тя е наблюдавала как пенсията на нейната съседка Пена, която не работи, се увеличава с всяко годишно усъвременяване от 500 лева на 530, след това на 560, а вече е достигнала 600 лева. Мария също е получавала тези усъвременявания и нейната пенсия също е стигнала 600 лева.
Обаче Мария е очаквала, че освен осъвременяването, нейната пенсия ще бъде преизчислена и въз основа на допълнителния стаж и осигуровки, които е натрупала за тези 4 години. По нейни изчисления, базирани на калкулатори в интернет и предишни разговори с приятели, тя е смятала, че пенсията й е трябвало да се увеличи поне с още 50-70 лева на базата на новите осигуровки. Но това не се е случило автоматично. Тя не е знаела, че трябва да подаде заявление. За тези 4 години Мария е изгубила между 2400 и 3360 лева, 48 месеца по 50-70 лева, които е можела да получава ежемесечно, ако пенсията й е била преизчислена на време. Тази сума може да бъде значителна за един пенсионер. Пример 2. Инж. Иван Петров, 68 годишен консултант. Инж Петров се пенсионира преди 3 години с пенсия от 800 лева. Той е високо квалифициран специалист и решава да продължи да работи като консултант по граждански договор, като внася осигуровки на базата на получаваното възнаграждение. За тези 3 години той е натрупал значителен нов осигурителен стаж. Преди промяната той е бил убеден, че на всеки 2 години НОИ автоматично ще преизчислява пенсията му и ще му добавя увеличението от новите осигуровки. Той е чувал от други колеги, че това е ставало без тяхна намеса. Сега обаче неговата пенсия е получила само общите усъвременявания, достигайки около 950 лева, но не и индивидуалното увеличение от неговите допълнителни вноски. Ако беше подал заявление преди 1 година, неговата пенсия вероятно е щяла да се увеличи с още поне 100 лева месечно, предвид високите му осигурителни вноски. За 1 година той е пропуснал 1200 лева, а за 3 години потенциалната му загуба може да достигне 3600 лева или повече, което е доста сериозна сума. Пример 3. Димитър, 65 годишен, охранител на минимална пенсия. Димитър се пенсионира с минимална пенсия от 400 лева. Тъй като средствата не му стигат, той започва работа като охранител, където получава минимална работна заплата и съответно внася минимални осигуровки за пенсия. Той е от хората, които разчитат на всяка стотинка и не са особено информирани за сложните административни процедури. След като всички минимални пенсии се осъвременяват и достигат по-високи нива, Димитър е доволен, че и неговата пенсия се е увеличила, но той изобщо не подозира, че ако беше подал заявление за преизчисляване на базата на неговите минимални осигуровки като охранител, той би могъл да получи допълнително увеличение на пенсията си, макар и малко, например 10-15 лева на месец. За него тези 10-15 лева са изключително важни. За 2 години той е изгубил между 240 и 360 лева, защото не е знаел, че трябва да поиска това преизчисляване. Изключения, капани и неочевидни нюанси, като всяко административно решение, и това има своите изключения и капани, които могат да бъдат фатални за вашето финансово състояние. Изключения от правилата. Има някои специфични случаи, при които промяната може да не ви засяга по същия начин. Например, ако получавате пенсия за инвалидност и сте нает на работа, но не сте достигнали още възраст за пенсиониране, за осигурителен стаж и възраст, правилата могат да са малко по-различни за вас. Също така, ако вашата пенсия е от специален вид, например професионална пенсия, може да има нюанси. Но като общо правило, ако сте пенсионер по КСО и продължавате да работите, вие сте обект на тези нови изисквания за подаване на заявление. Капани и скрити подводни камъни. УНС. Липса на информация. Най-големия капан е липсата на адекватна и разбираема информация от страна на държавата. Но и не изпраща индивидуални уведомителни писма до работещите пенсионери, за да ги информира за промяната и необходимостта от подаване на заявление. Информацията обикновено е публикувана на техния уебсайт, но е вплетена сред десетки други нормативни актове, които обикновеният човек трудно би разбрал. Сложния формуляр. Заявлението за преизчисляване на пенсия не е елементарен документ. Той изисква познаване на определени членове и параграфи от КСО, както и правилно попълване на данни, което може да затрудни възрастните хора. Често се налага консултация или помощ от по-млад човек. 3. Документация. За подаване на заявление се изисква събиране на определени документи, трудова книжка, осигурителна книжка, ако имате такава, както и удостоверения за осигурителен стаж и доход за периода след пенсионирането. Ако тези документи не са изрядни или са изгубени, процесът може да се забави или дори да стане невъзможен. Защото срокове и ретроактивност, ето тук е един от най-големите капани. По правило преизчисляването на пенсията има действие от датата на подаване на заявлението.
Това означава, че всички месеци, в които не сте подали заявление и сте имали право на по-висока пенсия, остават невъзстановими, но и не изплаща суми ретроактивно за минали периоди, ако заявлението не е било подадено. Това е огромна загуба за хората, които не са били информирани на време. Непрозрачност на изчисленията, дори след като подадете заявление и получите преизчисление, изчисленията могат да бъдат доста сложни за разбиране. Хората често не са сигурни дали са получили максималното възможно увеличение или дали не е допусната грешка. Неочевидни нюанси. Правителствените мотиви за тази промяна често се представят като облекчаване на администрацията или фокусиране на ресурсите. Но истината е, че това е един от начините да се спестят средства от пенсионния фонд, като се прехвърли отговорността и тежестта върху гражданите. Ако хората не подадат заявление, държавата просто печели тези средства. Това води до парадоксална ситуация, в която работещите пенсионери, които активно допринасят за бюджета, биват косвено наказани за своето трудолюбие, докато онези, които не работят, се възползват от по-прозрачна и автоматична система. Дългосрочно това може да демотивира хората да продължават да работят след пенсиониране, което е в ущърб на цялата икономика и социална система. Това е един тънък, почти невидим данък върху труда и активността на възрастните хора. Практически съвети какво да направите. Не се отчайвайте. Има конкретни стъпки, които можете да предприемете, за да защитите правата си и да получите заслуженото. Ето какво трябва да направите. Стъпка 1. Проверете състоянието на вашата пенсия, вземете последното си пенсионно разпореждане или справка от НОИ. Проверете кога е било последното преизчисляване на вашата пенсия и дали в него е отразен допълнителен осигурителен стаж след датата на пенсиониране. Ако работите активно през последната година или две и не виждате подобно увеличение, това е ясен сигнал, че трябва да действате. Можете да получите актуална справка за пенсията си онлайн чрез електронния портал на НОИ с ПИК или електронен подпис или лично на място в НОИ. Стъпка 2. Съберете необходимите документи. За да подадете заявление за преизчисляване на пенсия, ще ви трябват следните документи. Трудова книжка, оригинал и копие, за да докажете целия си трудов стаж, включително периода след пенсионирането. Осигурителна книжка, ако имате такава и в нея са вписани осигурителни данни. Удостоверения за осигурителен стаж и доход за периода, в който сте работили след пенсионирането. Тези удостоверения се издават от вашия работодател. Уверете се, че те са изрядни и покриват целия период, за който искате преизчисляване. Стъпка 3. Къде да отидете? Трябва да посетите районното управление на Националния осигурителен институт, Русо, по постоянен адрес или по местоживеене. Там има специализирани гишета за пенсия и пенсионно осигуряване. Желателно е да отидете в работно време и да предвидите известно изчакване, тъй като често има опашки. Стъпка 4. Какво да напишете? В НОИ ще ви предоставят стандартен образец на заявление за преизчисляване на пенсия. Много е важно да попълните този формуляр коректно. Обикновено в него се попълват лични данни, данни за пенсията, както и се посочва, че искате преизчисляване по член 102 от Кодекса за социално осигуряване КСО на базата на ново придобит осигурителен стаж. Ако не сте сигурни как да попълните дадено поле, не се притеснявайте да попитате служителя на гишето. Те са длъжни да ви помогнат и да ви дадат насоки. Не бързайте и прочетете внимателно. Стъпка 5. Проследете статуса на вашето заявление. След като подадете заявлението, ще получите входящ номер. Запазете го. С този номер можете да проследявате статуса на вашето заявление. НОИ има законов срок, в който трябва да разгледа вашето заявление и да се произнесе. Обикновено това е до 4 месеца. Ако не получите отговор в рамките на този срок или имате въпроси, не се колебайте да се свържете с НОИ отново, като цитирате входящия си номер. Когато получите ново пенсионно разпореждане, проверете дали всичко е коректно отразено. Спешен съвет, действайте сега. Не отлагайте. Всяко забавяне означава загуба на пари, които не могат да бъдат възстановени. Колкото по-рано подадете заявление, толкова по-бързо ще започнете да получавате по-висока пенсия. Заключение и последен призив. И така, приятели, обобщавайки, работещите пенсионери в България са изправени пред една мълчалива подстава от страна на правителството, която ги лишава от заслужени увеличения на пенсиите, проистичащи от техните допълнителни осигуровки. Тази несправедливост се крие в липсата на автоматично преизчисляване и в необходимостта от подаване на изрично заявление, за което мнозина не са информирани. Не позволявайте на административната неяснота да ви лиши от вашите законни права.
Следвайте стъпките, които обяснихме и действайте незабавно. Вашето финансово благополучие е във вашите ръце. Вашето мнение е изключително важно за нас. Пишете в коментарите какво мислите по този въпрос, работите ли като пенсионер и какво е вашето преживяване с НОИ и преизчисляването на пенсиите. Вашият опит може да помогне на други хора. Харесайте видеото, ако е било полезно и сте научили нещо ново. И най-важното, абонирайте се за канала, за да сме сигурни, че винаги ще сте информирани за най-важните новини и промени, които засягат пряко вас и вашите близки. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!